Още е рано за мир. Мирът размеква. Мирът е привиден. Врагът не може да понесе мисълта, че за първи път в историята на човечеството има общество на равните. Нашият труд е ценност сам за себе си. Без заробване. Без алчния бяс на капитала. Ние сме продължители на първите и няма да ги предадем. Всеки миг е борба.